Нещо любопитно, с карнавални шествия Нью-Йорк отбеляза Денят на Колумб. Парадът, в който участваха 35 000 души, се организира традиционно във втория понеделник на октомври по повод стъпването на Христофор Колумб на остров Сан-Салвадор в Карибско море на 12 октомври 1492 година. Шествието се провежда ежегодно от 44-та година насам. Още любопитни новини обобщава следващата хроника.